Каква е причината да се чувствате замръзнали на едно място и да не се случват промените и трансформациите, които си пожелавате? Има една практика, която искам да ви подаря. Останете до края на това видео, защото там е най-важният ключов момент. Вероятно, вие не приемате обстоятелствата, нещата, начина на живот, който имате. Не го приемате и не си признавате, че сте в тази ситуация. А това е първата най-важна крачка. Да приемем, че това е така. Да, аз не съм идеален човек. Да, аз нямам най-перфектната работа на света. Да, в момента аз не живея в най-идеалния дом, който си представям. Но това не са неща, които ще продължат и занапред. Но аз приемам това, че ситуацията в момента е такава. Аз приемам. И точно тази ситуация на приемане, точно тази формула на приемането е ключова. И тази практика изисква наистина да си признаете нещата, от които сте неудовлетворени. Нещата, които не вървят така, както сте си пожелали, или пък вървят с прекалено бавни темпове. Важно е да си признаем и да приемем, че това е така. Тук и сега. Едва когато приемем тези обстоятелства, когато приемем ситуацията, когато приемем момента тук и сега, такъв какъвто е, дори и да е неудовлетворяващ, дори и да е неидеален, неперфектен, това е единствения начин да продължим напред, когато приемем. И тази практика ви препоръчвам да използвате всеки ден, като си казвате: да, аз приемам, че днес, тук и сега това е така. И по този начин ще успеете не да оказвате съпротива на обстоятелствата на света, да се съпротивлявате към себе си, а ще направите възможно да живеете в хармония и в мир с своя свят, със своите чувства, със своите емоции и, разбира се, с Вселената, която е благодатна и благополучна и изобилна. Така че първо приемаме, съгласяваме се, че на този етап, в този момент нещата не са идеални и след това правим своите крачки.